интересни коментари, които сме чели в социалните мрежи. Или които сме преживявали лично. Лични истории. Да речем, един такъв беше, че котето ще бъде хранено с попара с мляко. Млякото е вредно за здравето на вашата котка. Също такава храна вредна, да речем, за котката или за кучето, това са риба и солена риба. И нейните солта в храната и също финните кости на рибата, с които животното може да се задави и да му се пробие стомаха, ако стигна до там. Препоръчително е животните ви да бъдат хранени с месо, предимно с храни с високо съдържание на месо и местни продукти. И не толкова много с фураж, хляб и домашна човешка храна. Да, чували сме коментар, че моята котка или моето куче цял живот яде помия или попара от домашната храна, но е установено, че тази домашна храна уврежда техните бъбреци, предизвиква сърдечни болести и дългосрочно води до затлъстяване. Би се увредила здравето на вашия домашен любимец.